И здравейте хора! Аз съм TwizerBG и днес ще правя ревю на играта God Simulator. Както виждате, това е много яка игра. Тя е известна. Ще играя в Godville. Ето е играта. Добре, рисувам. Значи, вие сте коза в един град и целта ви е да направите всичко на нищо. Гледайте каква заспала коза. Вече е мъртва. Значи тук, нали, графиките са малко по-различни от тази за компютър. Не знам защо, но на компютър тук имаш това. Добре, тази кола, може би повечето от вас знаят, че не може да се спре. Тези гърмят. Ето. Това са патрони. Значи, има различни кози. Нали, тези аз съм ги спечелил. Първата е тази, която нищо не прави, само смятка краката и пуска някакъв пламък. Втората е твърдящата коза. Третата е нормалната. След това спайдър козата, която, нали, знае, с език се привлича. Не знам дали има на компютър. Чакайте да се изхвърля до там. Следващата е пингвин. А пак след това е Куин козата, която като натисна това изпамва кози. Можете да си правите дъжд от кози. Тинга-ринга-ринга-ре. Следващата е Jetpack козата, която е безсмислена, защото дори не управлявате. Нека гледайте какво прави. Само това е! Следващото е жираф, който мислех, че е от вида на конете. Да. Просто величествено. Следващото е Туидият код, който вече е от другия град и който... Какво? Как бягам във въздуха? Добре, не е важно. Ето... Сега пуска музика, ама не съм си пуснал звука на играта, защото е безсмислено просто. Няма да чуете нищо. Следващото е кит, което е бозайник и не мисля, че е коза. Тоест аз не... Добре, да китът, как ще е коза? Датски е бавен просто. И има, нали, още кози, като Pitching Machine. И сега ще се опитам да спечеля една коза. Мисля, че беше ето и там. Да, играта е яка. Ето тук има Respawn, Restart, Options, Achievements, които винаги са отворени. И не знам защо летя. А когато отидете в тази кула, качите се и влезете в този... Чакайте малко, в този прозорец и там. Отивате в една крепост на едни кози. И там можете да отключите тази коза. Кралицата коза, не знам как се наричаш. Ма защо са толкова пъгнати? Ето, оправи се. Добре, тези кози са от качалки. Добре, ето ги майсторите. Ето, сега отключих пак нова коза. Яко. Или не? Не. Да, тази игра е откачена. Аз много ми харесва играта, но не чак толкова, защото е откачена просто. Просто е откачена. Ето тези двамата там се женят. Коста. Ох, майко. Да, можете да ги заграват с език и да тичате като откачени. Лаги не сигурно заради клипа. И тук нещо не са наред. О, да. Яко е, че го пропуснах. Супер. Добре. Глич. Пусканията с. Сега нека да премина към спаун. Изчакайте малко. Добре. Ще се опитам да се кача ето тук.
Също така и за да отключвате кози, трябва да взимате едни златни, аз пък жирафчета, козички под формата на награда, на трофей. Ето, малко е откачена играта, пак казвам, но се струва да я изтеглите, нали, 700 мегабайта мисля, че беше и пак е от сайта Uptweet. Значи, тази коза е откачена. Не знам как, но пак дойдох тук. А не мога да умра. Добре. Просто не знам какво да говоря вече. Тази игра е свръхсмахната. Някъде преминем към менюто и да отидем в другия град да покаже него. Да, който иска да не гледа това тук, просто е отвратително. Адски отвратително. Добре, плей. Ето втория мап. Нали аз не съм убеден, че има други мапове. Не, аз сега мисля. Мятам още няколко минути и това да е клипът. Аре, залежда има коза. Ето го и другия град. Нали, малко по-различен е. Значи, може да се правите на някакъв куку, дето се е напил. Добре. И сега ще отида в канализация, да. Тази коза е психо. Добре. Качих се. Смахнат странен начин. Точно. Знаете ли начин да се качите там? Къде ви го? Просто се прете на коза. На луда коза. Ето, сега ще се кача. Добре, играта можете да се забавлявате и да се смеете докато играете. Ето, това е тук горе. Някой се е чудил, де. Също когато вземете една фойерверка, става това. После ще гръмна. И падате като метеорит. Да. Мисля това да е клипа. Коза симулатор. Или просто коза гъс. И довиждане хора, абонирайте се, дайте лайк на клипа и коментирайте.